Нашето желание беше, независимо какъв противник ще изтеглим, да играем в Пловдив, за да имаме подкрепата на нашата великолепна публика. За съжаление, трябва да играем в Ловеч. В никакъв случай не мога да кажа, че сме имали избор за някакъв от противниците. Аз съм доволен, че избегнахме най-неудобния противник, Септември Симетли. Познавайки манталитета и мисленето на българските футболисти, при един такъв матч може огорчението да бъде много по-голямо, отколкото ако загубиш от отбор от тази група. Може да попитат и футболистите, и ръководителите, и треньорите на ЦСКА как се чувстват сега. В никакъв случай не мога да кажа, че матчът ни с Литик ще бъде лесен, имайки предвид цялостната организация на отбора на Литик Ловеч. Знам, че ще вземат всички мерки, за да стигнат до финала. Това е и желанието на Христо Стоичков, което сме чули от него много пъти. Но нашето желание е също чрез купата да стигнем до Европа. И мисля, че ръководители, треньори и футболисти ще направят така, да се подготвят много добре и да излезем ние победители от този труден матч. Аз ще ви кажа за матча в Пловдив срещу Левски. Въпреки, че през цялото времетраяне на срещата имахме преимущество, знаете, щастието не беше на наша страна в редовното време. Три греди, две ситуации, които съдята е човек, сгреши по-човешки, не ги видя правилно. За едното можеше да е дуспо, другото фал, но така беше решил съдията. Иначе от игрова гледна точка ние ги надиграхме и напълно заслужено се класирахме в четвърте отбора в полуфинала. Що се отнася до ЦСКА, от това, което видях по телевизията, въпреки че е малко трудно така за един човек като мен от телевизията да разбере цялата ситуация, смятам, че те подцениха пределно много Септември Симетли и по този начин се създадаха такива проблеми, които скоро няма да могат да ги преживеят бързо.